Президентът на Съединените щати Джо Байден отправи призив за по-строги ограничения върху огнестрелните оръжия. В реч по повод годишнината от приемането на първия значим федерален закон за контрол над огнестрелните оръжия от близо три десетилетия. Той обаче подчерта, че това е само важна първа стъпка. Байден говори пред пострадали или роднини на жертви на масови стрелби в Конектикът. Ще забраним штурмовите оръжия в тази страна. Ще забраним пълнителите с повече патрони. Ще държим отговорни търговците на оръжия. Ще надделеем над оръжейната индустрия. Ще победим големите пари, които стоят зад тях, а политиците отказват да действат. Няма да е лесно. Нямам илюзии колко яростно ще отвърнат. Байден призова гласоподавателите да не избират конгресмени, които се противопоставят на тези мерки. Приетият миналата година закон, ограничаващ достъпа до огнестрелни оръжия, беше подписан няколко седмици, след като въоръжен мъж отне живота на 19 деца от начално училище и двама учители в Увалде, щата Тексас. С този акт бяха засилени проверките на миналото на най-младите купувачи на оръжия. Целта му е да не позволи на извършителите на домашно насилие да получават достъп до огнестрелни оръжия и да помогне на щатите да въведат закони за червения флаг, които улесняват отнемането на оръжия от хора, за които се смята, че са опасни. Байден изброи няколко начина, по които според него законът вече е оказал въздействие. Засилените проверки на ФБР са блокирали повече от 200 сделки на купувачи под 21 годишна възраст. Увеличени са съдебните преследвания на нелицензирани продавачи на оръжие, а в над 100 случая в цялата страна са наложени нови наказания за трафик на оръжие. Двойно са се увеличили наказателните преследвания срещу лица, които продават огнестрелни оръжия без лиценз.